Природата. Тя вдъхнови новите продукти от колекция Соня за 2010. Тази година се връщаме към основните неща с два нови натурални продукта, които кожата ви ще хареса – влага и минерали. Увлажняването е една от най-важните стъпки във всеки режим на грижа за кожата. Нищо не го постига така добре, както новият дълбоко увлажняващ крем за лице Соня. Той прониква дълбоко във външните слоеве на кожата и я напоява с един от най-силните антиоксиданти в природата – екстракт от борова кора. Този мощен растителен извлек допринася за защитата на кожата от вредите и стареенето, предизвиквани от свободните радикали. Той също така съхранява и подсилва колагена в кожата, като по този начин ни помага да остане гладка и еластична. Дълбоко увлажняващият крем Соня е подходящ за през деня, ако кожата ви е нормална или суха. Чудесен е и като нощен крем за всички типове кожа. Новият дълбоко увлажняващ крем за лице Соня. Утолете жаждата на кожата си. Помогнете й да бъде по-гладка и по-свежа. Сега, след като сте увлажнили лицето си, е време да поглезите своята кожа с най-вълнуващото допълнение към колекция Соня от няколко години насам – новия минерален грим Соня. Минералите са най-сензационното откритие за кожата и грима от откриването на алоe вера. Минералният грим Соня е подходящ за всички възрасти и всеки цвят на кожата. Фино микронизираните частици позволяват както на младите, така и на зрелите жени да постигнат гладък, копринен тен с по-малко пудра за по-естествено и по-дълготрайно покритие. И понеже използвате по-малко пудра, нанасянето на красивата и балансирана основа отнема и по-кратко време. Първо оставете хидратантът си да попие напълно преди да нанесете грима. Изсипете малко количество минерален грим Соня в капачето на бурканчето и леко потопете в него любимата си четка Соня. Използвайте ръбчето на капачето, за да изтрескате излишната пудра. Помнете, колкото по-малко, толкова по-добре. Нежно втрийте пудрата с кръгови движения. Продължете да разнасяте грима по кожата, като не забравяйте да движите четката в кръг, за да покриете цялото лице равномерно. Минералният грим Соня се предлага в 3 нюанса, подходящи за всеки тен. Полезните съставки в него го правят идеален за всеки тип кожа. Фината му структура ви позволява да го нанасяте с лекота по всяко време и навсякъде. У дома, в офиса, вечер. Тайната на естествения, здравословен тен е новият минерален грим Соня от Forever Living Products.